Здравейте на всички, аз съм Тариос. Добре дошли отново да Clash Tech. Днес, както може да видите, ще си говорим за клавиатури и тук при мен имам 3 или по-скоро 3 клавиатури от един модел. Става въпрос за Keychron V6 Ultra 8K и неговите разновидности. Но преди да продължим, искам да ви запозная с новото промо на gplay.bg, което е Crazy Summer Gaming Sales Out, където може да намерите продукти с до 40% отстъпка, а и с моя промокод TARIOS5 може да си намалите цената още 5%. Има наистина много добри оферти, така че желая ви приятно пазаруване, ако си харесате нещо. А ние да продължаваме към ревюто. Сега тия кутии вече няма да ми трябват, затова ще ги махна и ще продължим по нормално му, като аз съм взел едната от тях тук при мене. На пръв поглед няма абсолютно нищо специално първоначално, когато погледнах клавиатурата си казах, че това е една обикновена пълноразмерна клавиатура. Въпросът е, че когато започнах да я използвам, нещата стоят по малко по-различен начин, но преди да навляза в детайли, нека пак все пак да видим какво идва точно в кутиите или кутията. Така, това е кутията на V6 Ultra 8K. Единствената разлика между клавиатурите са свичовете, като съответно този е червения. Няма смисъл да отваряме и трите, защото комплектовката на клавиатурите е една и съща, затова ще покажем само една. Клавиатурата се изхлузва супер лесно и се вади от главната кутия и се появява другата кутия. Кутия в кутия, много интересно. Като съответно тук е самата клавиатура. Имаме Quick Start Guide, който между другото е много добре направен, мен ми харесва. Значи не знам защо самата клавиатура идва в режим с бутоните за Mac, като ако ползвате Windows може да си ги смените, може да не ги смените, ако решите, че не ви пречи. Съответно това тук ви показва как трябва да се слагат свичовете, ако ще ги сменяте. И тук вътре е клавиатурата. Това е нейният първоначален вид. В момента, в който извадите от кутията, съответно. Освен клавиатурата, тук отзад имате преходник, който е USB-A към USB-C за кабела. Тук си имате отверки и винтове, ако решите да разглабавате клавиатурата. Кабела, който по принцип си е USB-C към USB-C, но си има допълнително преходници, ако съответно имате нужда от тях. Това ви е щипката за свичовете и за капачките, ако имате нужда от нея да си сменяте свичове и капачки. И съответно това са ви алтернативните капачки, ако ще ползвате с Windows, а не с Mac. И общо взето това е целият комплект на клавиатурата. Клавиатура, кабел, преходници, алтернативни капачки за Windows, щипката за свичовете и за капачките и отверчица и шестограм за винтовете, ако решите да разглобявате клавиатурата. Ами, това е от към разопаковането, продължаваме напред към ревюто. Както вече споменах, това са трите варианта на Keychron V6 Ultra 8K. Идва с 3 свича, червен, кафяв и свич, който никога не съм си мислил, че ще ми хареса, обаче всъщност това излезе най-любимия ми вариант измежду тия клавиатури, а именно банановия свич. И не съм етапа, наистина случая е банан. Да преминем първо към дизайна. Както казахме, в случая имаме пълноразмерна бежична клавиатура, чието шаси е изработено от висококачествена ABS пластмаса и усещането е като за премиум модел. Също така Keychron са интегрирали силиконови подложки и звукопоглъщаща пяна, за да може при натиск клавиатурата да е колкото се може по-тиха и съответно да няма луфт. Честно казвам, тук те наистина ме спечелиха с това нещо, защото която от трите клавиатури да пробвате, наистина натискането е сравнително тихо и за мен лично това е страшно голям плюс, защото аз не обичам много шумни клавиатури. Капачките върху свичовете са Double Shot PBT, като принта на буквите е плътен и RGB-то не минава през тях. Отзад на клавиатурата можем да намерим контролите за това дали да ползваме клавиатурата с донгъла, с кабел или с Bluetooth, както и да сменяме между Windows и Mac. Имаме и USB-C входа за кабела и от другата страна има мястото, където може да се съхраняваме донгъла за wireless режима. Интересното на тази клавиатура е, че въпреки full сайза, горе където са F-овете, разстоянието е много близко. И честно да ви кажа, на мен първоначално ми трябваше доста време така да свикна, тъй като при мен клавиатурите, които съм използвал,
F-овете, нали, от F1 до F4 си има разстояние и от F5 до F8 също. Където това разстояние тук почти го няма, най-вероятно заради колелцето, което е за увеличаване и за намаляне на звука. Честно казвам, специално за това колелце, окей, намирам го като много добра идея, нали, и функционалност, но позиционирането му някакси за мен не би трябвало да е точно там, защото макар и аз да съм с сравнително не толкова дебели пръсти, успявам да натисна бутоните, които са около него, и в случая предполагам, че хората, които имат доста по-големи пръсти от мен, ще им е затруднено положението да го използват, така да се каже. За резервните капачки говорихме по време на отварянето, където имаме и, нали, капачки, които са за Windows, така че направо преминаваме и към свичовете. Както казахме по-рано, тази клавиатура идва с 3 типа свич, които се водят Keychron Silk POM Switch, като имаме червен, кафяв и банан. Като, нали, вече имам любими и това е банана. Като усещане, този свич е нещо като кафевия, но някакъв апгрейднат вид. В смисъл, натискането на този свич се усеща по-тежко, отколкото кафяв, което на мен ми харесва. Иначе, ако харесвате по-лек натиск на клавиатурата, кафевия ще ви е по-добре, а когато не искате, нали, да има някакъв тактайл отговор от самите клавиши, направо си вземете червения, защото там той е линеен и не се усеща такива работи. Няма да навлизам в пълните спецификации на всеки един свич. Това може да го намерите в сайта на Keychron, нали, с пълната информация за милиметри на активация и всичко останало. Интересното е, че Keychron са направили така, че тази клавиатура да бъде напълно кастомизирана. Тя поддържа Hot Swap и съответно, освен че може да се сложите, нали, свичовете, с които тя идва, нали, оригиналните свичове на Keychron, ако решите, че те не ви харесват, може да ги смените с каквито и да е било други свичове, които са с 3 или 5 пина, което от страна на Keychron, нали, е доста добър вариант, макар че тия свичове за мен са достатъчно добре и не виждам смисъл от тяхната смяна, но всеки както си прецени, има всякакви хора. Другото предимство на клавиатурата е софтуера, който е браузър базиран. Тоест няма абсолютно никаква нужда да инсталирате каквото и да е на вашия компютър, но имайте предвид, че трябва да ползвате някои от трите поддържани браузъра, които са Chrome, Edge или Opera. Имате интересен избор за браузъри, но така са преценили, така са направили. В крайна сметка обаче вътре в софтуера имате пълна възможност за кастомизация, промяна на бутони, макроси, RGB, дори и да си настройвате SnapTap функцията, която на мен все повече и повече ми допада в шутерите и я намирам за наистина полезна. Също така може да си нагласите колко време да заспи клавиатурата, подсветка и на колко херца да работи тя. Както вече видяхте, клавиатурата поддържа до 8000 Hz polling rate, което на мен и до ден днешен ми се струва нещо излишно, така да се каже, специално при клавиатурите. Даже и при мишките на мен ми е, бих казал, трудно да го отчета това нещо. Сега аз не съм някакъв професионален геймър и не играя никъде на някакво високо ниво, но аз лично колкото и да се опитвам да пробвам и да усетя разликата между 8000 Hz polling rate и 1000 Hz polling rate, не успявам да го направя това нещо, така че за мен това продължава да бъде някакъв вид маркетинг, а не нещо, което реално би било полезно на хората, които играят. Сега, както пак казвам, не съм професионалист и е напълно възможно в нивото на някои шутери това нещо да е изключително полезно, но към момента аз наистина не мога да кажа каква разлика има или въобще дали има такава. И имайте предвид, че на 8000 Hz може да ползвате клавиатурата само чрез донгъла и на кабел. Ако използвате клавиатурата чрез Bluetooth, максималната честота, която може да настроите клавиатурата е 125 Hz, тъй като това все пак е лимитация от самия Bluetooth. И другото важно нещо, което трябва да отбележа е относно апдейта на фърмуера на клавиатурата, тъй като в началото, когато започнах да ползвам клавиатурата, аз използвах с кабел и първото нещо, което направих, беше да апдейтна фърмуера, обаче не апдейтнах донгъла и съответно в момента, в който реших да тествам на батерията на клавиатурата и минах на wireless режима, се оказа, че тя малко не работи.
правеше големи проблеми. Нали, аз натисках един бутон, то се активира друг и така нататък. Така че, когато вземете клавиатурата и апдейтвате фирмуера, трябва освен да апдейтнете фирмуера на клавиатурата, трябва да се апдейтнете фирмуера и на донгъла до последната версия, за да нямате никакъв проблем с нея. Съответно, когато направих апдейта, нямах проблеми. Но да, там моя грешка, така да се каже. А говорейки за батерията, трябва да ви кажа, че тук тази клавиатура ма спечели страшно много, защото с едно зареждане на батерията вие може да изкарате месеци. Без подсветка тая клавиатура издържа до 600 часа, а с включено RGB на Max издържа до 200. Тоест, ако играете по 3-4 часа на ден, има да играете над един месец дори с включено RGB, което мен наистина потреса. Аз играх доста време и в крайна сметка, когато проверих колко батерия остава на клавиатурата, се оказа, че има още много. Мисля, че бях бил някъде около 20%. По принцип, самата клавиатура няма никаква индикация относно батерията. За да проверите колко батерия ви е останало, трябва да натиснете FM бутона и B, като по този начин ще ви светват ледчета под 1 до 0, което означава, че от 1, 2, 3 така нататък, това са колко процента батерия ви остава. Ако примерно ви свети от 1 до 6, означава, че имате 60% батерия на клавиатурата оставаща, но познавайки себе си, аз най-вероятно ще забравя след една седмица за това нещо и в един момент, когато изгасне, ще се сетя, че тази клавиатура има батерия. Ако продължа да я използвам, защото, както казахме, със сигурност тази клавиатура ще издържи поне един месец употреба, без да има нужда да се зарежда. И според мен е време вече да чуете трите варианта на свичове как се чуват. И след като покрих вече всичко необходимо, поне според мен, време е да коментирам и цената. В момента тя е 140 евро, без абсолютно никакви промоции и отстъпки, което аз лично го намирам за напълно нормална цена, имайки преди тая клавиатура какво предлага. Наистина съм изключително доволен от нея, имайки преди, че е високопрофилна клавиатура, аз съм фен на нископрофилните. Банановия Switch, както казах, е нещо, което не очаквах на мен толкова много да ми хареса, но аз съм човек, който когато натиска самия бутон, обичам да го усеща и имайки предвид, че той усеща по-тежък отколкото кафевия, за което наистина много добър Switch. Определено бил го предпочел пред кафевия. А иначе аз в нас използвам червен на нископрофилна клавиатура, така че това е малко по-различно. И лично според мен, ако тая клавиатура по някое време е пусната промоция с поне 20, 30 или пък 40 евро надолу, със сигурност ще е една невероятно добра покупка. Разбира се, както винаги ще очаквам долу в коментарите вашето мнение, какво мислите за Keychron V6 Ultra 8K. Или като цяло, честно казвам, интересно ми е какво мислите за клавиатурите на Keychron. Надявам се видеото да ви е харесало и да ви е полезно. Аз съм Тариус, чао и ще се видим в следващото видео.